фичери. В момента държа тази кутийка, държа най-скъпата примамка в България, единствената и уникална примамка, която няма просто втора такава, наистина уникална. Ако за първи път попадате на канала, това е канал за риболов, аутдор приключения и куп други интересни неща, може да научите много от тук, така че се абонирайте, ще се забавляваме заедно, натиснете subscribe бутона и до него има една камбанария, ударете и нея да не пропускате нито едно от видеата. Идеята за тази примамка ми дойде от моя клип 10 най-скъпи примамки в света. Може да го видите някъде тук в страни, има едно кръгче с едно и, като цъкнете там, отдолу излизат клиповете, които съм добавил, които предполагам, че ще ви бъдат интересни. Там имаше какви ли не различни примамки за някакви суми от милион долара, например, но беше мисля, че най-скъпата. Та моята не е най-толкова скъпа, но сигурно са най-ценната и най-интересна примамка, която е в България. Поръчах я, автор е един от най-добрите производители в България на ръчно изработени воблери. Не само в България, ами и на световно ниво, що се отнася за пастърва, Ваньо Контев. Сайта Ванко Крафт може да видите долу в описанието. Наистина по-скоро са някаква ювелирна изработка, нещо като произведение на изкуството. Имам и други негови примамки, обаче все още не съм ги пробвал, просто ги държа да ме радват, като си отворя кутията с пастървите примамки. Със сигурност ловят, но аз поне лично не ги мятам. Обаче това ще се наложи да го метна, защото искам да хвана риба с него. Какво му е толкова ценното на този воблер, освен че е от един от най-добрите майстори? Това е воблер от 24 карата злато. Да, точно така, това е 24 каратов златен воблер, пичува. Сега след малко ще ви го покажа да видите наистина за какво става въпрос, каква е изработката. Да се изработи беше много сложно, затова се доверих на Ваню. И отне наистина много време, но трябва да се използват специални лепила, за да може 24 каратовото покритие, златно покритие, което представлява един лист, което аз дори не отворих, не посмях да го анбоксна е така за пред камерата, директно му го дадох както е опаковано, защото едва ли не то е някакви микрони и може брутално да се скъса. Нанася се с четка и с специално лепило, така че беше доста трудно, може да видите стъпките как се прави воблер. Помежду другото има и статия, която как се прави с Дефен воблер. Сега ще ви го покажа, няма да ви мъча повече как изглежда. Да разгледаме това бижу малко по-отблизо. Сега нямам търпение да тествам тази примамка, няма какво да се лъжим, ще и пробвам играта и ще се пробвам да хвана риба с нея. Ако я скъсам, ще оставя GPS координати, така че да изровим реката и все някой да я намери, да не лежи на дъното на някой вир. Но идеята ми е съвсем друга. Хващам една риба с нея, след това си я слагам в рамка и си я държа, защото наистина това е уникална примамка. Или, ако има някакъв търг за зарибяване, мога да я даря за зарибяване и да надаваме за нея. Да са двете идеи, които ми хрумват за тази примамка. Ако вие имате още идеи, пишете ги долу в коментарите. Идеи като подарим я, не се приемат да знаете от сега. Хайде, отиваме да ловим. Е, сега ще му тестваме играта на златния воблер. Стоя дори е тръпка, като задираш по дъното, защото те е страх да не го скъсаш. Сега правим бойното кръщение на златната примамка от 24 карата злато. Проверяваме дали сме затворили карабинката. Този на диво
го мятах само да му проверя играта, иначе доста ме е страх да го мятам където и да било. Виждате колко красива примамка е. Това беше бързо. Оп. Не можахме да заснемем под водата. Следващата. Да, да. И Литка, пусни ми една бележка за 150. Това беше със златната примамка, повече няма да рискувам. Слагам го в кутията. Може да видите воблерите на Ваньо Контев долу в линка в описанието. Наистина един от най-добрите BG майстори на такива примамки. Ако искате да правим още такива интересни и разнообразни примамки, които няма никъде, ударете по един лайк и не забравяйте да се абонирате задължително. И пишете в коментарите какво искате да направя следващия път. Ето и още една хванахме златна риба на златен воблер. Това видео може да завършим вече. Сега супер набързо теглиме печелившите от giveaway, който беше за 20k. Ако съм лоуднал коментарите, ето ги, има 1400 коментара. Тайният код Шизуко е валиден, както и този на Чил. Този на Чил не го бях предвидел, но вие сами го открихте, така че и то е валиден. Ще има два кода, които и двата са валидни. Сега избираме кой взима мърча на Twitch Fishing. Първо избираме мърча. Оп! Манол Николов. Той даже е изписал три кода. Милф, Sunfish и Шизук. Важи. Манол печели шапката, стикерите и т.н. Следващия, който печели три воблера на Lucky Craft, които са с приблизителна стоеност 80-90 лева е... Я да видим. Следващия ликър номер 1 GG. Той печели воблери. И сега да видим кой печели голямата награда, която е макара с две шпули Shimano XH. Даниел Йорданов, Шизук. Ево, честито Даниел, това беше. Ще се видим отново на 30к, така че споделяйте видеата, харесвайте ги и не забравяйте да се абонирате с камбанка. Айде, това беше от мен, до 30к за тези, които се кефат на giveaway-те. Свържете се с мен, за да ви дам наградата. Сега ще коментирам коментара на победителите. Така че да не се появят 5 Даниел Йорданововци, както стана миналия път. Пиши коментар, който има от мен коментар под своя коментар, той печели. Това е, ако искате правете двойници, тройници, този път няма как да излъжите. Айде!